Подклек. Ръцете изнасяме напред за равновесие. Пръстите на краката леко се отлепят от пода, за да се гарантира по-добър натиск на пети. Запомнете, че при всеки клек е важно да натискате на пети, за да може да работи цялата задна верига на краката. Това е задно бедро и дупе. Следете коленете при самия клек винаги да се разтварят в страни. Много често срещана грешка е, когато при самия клек се свеждат колената едно в друго. Лек наклон на тялото напред, но обязателно дръжте кръста стегнат. Ако загубите тук естествената си извивка в кръста в най-долната точка, пренасяте тежестта от дупето в кръста. Затова внимавайте в най-ниската точка да не се отпускате. При клека много важно е никога да не клякате просто надолу, а да клякате назад и надолу. Първо се кляка с таза, а после с коленете.